размяна на подаръци, съвсем да, естествено в служението. Може да си оставиш до теб, ако искаш да си артикулираш. Хамлет от град Левски, Георги Парцалев, автор Георги Тошев, уважаеми господин Тошев, здравейте и добре дошли. Лоти и Латинка Петрова, прекрасна с новия си подарък в ръката. Те, чудесно е това. Добре дошла и ти. Този Хамлет ме разсмя много. И само като го погледнеш, нали? Съветвам те да махнеш обложката, за да видиш пък какво те очаква на корицата. Страхотна корица. Прекрасен ли е? Наистина, книгомания успяха да направят истински подарък за този забележителен български актьор, защото години наред така сме длъжници на Георги Парцалев. Освен, че той не можеше в края на 89-та година да бъде изпратен както подобава. Това си говорихме с Латинка Петрова. Тя е свидетел на тези времена. Парцалев умира само 10 дена преди 10 ноември. И тогава народната власт, управляващите ЦК на БКП са били в ужас, че неговото изпращане ще акумулира страшно много хора, а вече се усещала промяната, без никой да знае, че тя ще се случи на 10 ноември. Парцалев умира на 30 октомври. И тогава дори опитите на Калоянчев, на тогавашния директор Пламен Марков, да умилостивят властта и да го изпратят както подобава. Парцалев е изпратен директно на Софийските централни гробища, но народната любов ги помита. Защото ти си била свидетел, но те пристигат с автобуси от цяла България и сравняват очевидци погребението му, изпращането му с това на Котков и на Гунти. Така беше. Освен това, заради тази народна любов, бяха пуснали вече слуха, че той е убит в събитията. Градинката на Кристал с Слабаков е бил ударен. Да. Защото искаха това да бъде герой и от тази страна. Това най-много... Сега, вижте, понеже започваме с смъртта му, 89-та година, раздялата с Парцалев, смята и ти казваш нещо много интересно. 10 дни не му стигнаха да види промяната в България. А щеше ли да се впише? Как мислиш? О, господи! Искал ли е? Жадувал ли е? Веднага казвам. Щеше ли да е в ново време? Почтенската му годийка беше с чупена врата, защото беше пълна. Вестници с писания един метър под. Той беше най-четящия артиза в София. Той политиканстваше много наедро. Той се занимаваше с международната политика. Естествено, че щеше да бъде в първите редици. Той никога не е кандидатствал в БКП. Никога. Знаете ли, аз ще допълня Латинка Петрова, изследвайки, тъй като аз не съм го познавал, работейки върху тази книга, четейки досието му, получавайки съхраненият му архив от Борис Цацов, историкът, аз мога да кажа, че в една... държава като България, в която истински дисиденти не е имало като Солженицин, да не изброявам големите руски или полски или от ГДР дисиденти, но Парцалев е бил вътрешно дисидентстващ човек. Още от неговото детство, заради потеклото му. Баща му е бил привърженик на Никол Петков. По-късно трудовак не случайно. Неговата различна сексуалност, която по-късно също е била обект на разработки. Но в крайна сметка, това е бил един човек, който никога не е клекнал, не се е навел. Три пъти са правени опити той да бъде вербуван от Държавна сигурност. Него са го клепали както колеги, така и приятели, слагам в кавички. Вие не може да си представите тези доноси от нелепи до жестоки, които аз прочетох. От дребни до наистина уязвяващи човешкото достоинство, защото самият Парцалев нямал неговият личен живот, Латинка Петрова по-добре знае като негов близък приятел и партньор, но той не е бил уязвим с нищо. Той до последно е живел под наем, без собствен имот, с майка си. Кола никога не е имал, винаги под наем, никога, никога. Помня, че имаше една библиотека, която беше тръгнала вече да пада с много книги, и то много стари книги, опаковани добре. И той лот е всичкото, което аз имам. Това е единственото, което в къщата наистина се отразява. На трите места, където е живял в София, съм ходила в библиотеката винаги с него. Много четеше. Той беше бамбашка философ. Той философстваше за човещината въобще в живота на хората, на земляните. Той не се вкарваше в партийната ядка, която днес ще реши един проблем. Сега, аз предполагам, че все те питат, постоянно хората питат, много ярък, най-яркия комедиен актьор. Всички казват колко весело, колко смешно, колко забавно. Не! Кажи тъга,
разочарование от срещите с него. Тъжно ли беше от начина, по който размишлява, държи се? Безкрайно и така? Безкрайно тъжно. Аз сутрин аз го взимах с колата и бях личния драйвер навсякъде. Той идваше, аз викам, аз съм на диета. Круша, варено яйце и орехи. На другия ден лоте, и аз съм на диета. Круша, варено яйце и орехи. Като детенце. Видял от тебе. Имам чувство, че съм го гледала с ръчичките си. Толкова мекича като човек, като душичка. И винаги казваше, та самота било ти. Много е страшно. Давай да хлътнем в първото село, да видим хората. И като влезе вече, той е рицар, той е всичко, защото народът вече тръгва около него и се лепи по него. Много странно. Иска да избяга от самотата си и винаги търсеше нещо, което да го накара да гори, да плъмти. Като метеорит просто. Пламна и изгасна. Дошъл само за да радва хората. И винаги се притесняваше, като излиза на сцената. Господи, лотия, ръцете са ми потни, що тай ми, гледай се как гледай. Гледай бок ръце. Доша ми не добре. А ти как я да мине? Ти само кажеш, добър вечер, тай, и започва шоуто. И дадя, ама до тогава гледай, мокри ръце. В Пловдив, на стадиона, 10 минути до центъра, стадиона пълен. Как се играе на стадион? Казваш репика, тя отива там, чува тя, връща се смеха. Той газираше на място, че не е непосредствена близост с хората, които го гледат. Че ги няма очичките им. За любовта на хората да не говорим. Това беше на всяка крачка. Лотя, ще дадем чест тук на тези хора, ще дадем чест. И винаги едни сародавни думи вадеше непрекъснато откъде ги вадеше. Жоро, каква книга искаше да напишеш за Парцалев? Исках да бъде почтенна книга, каквато той заслужава и затова тази книга беше една от най-трудните, които съм написал до момента, защото слава Богу, в град Левски има все още хора, които го помнят, хора, с които той е общувал. Да. Тези хора ми бяха много важни, защото те са автентичните свидетели на един сложен живот, на един нестандартен човек. Разбира се, неговите партньорки. И аз съм щастлив, че успях. Всъщност, идеята за книгата тръгна от един разговор с Стоянка Мутафова и от един друг разговор с Татяна Лолова. И двете, като свършваше темата, за която ги питам, казвам, виж какво, ти за нас добре, но направи нещо за Пацинка. И много ми помогнаха Латинка Петрова, колегите, хората, които носят спомена. И знаете ли кое за мен е много важно? Моите студенти, едни млади хора, които не са били свидетели, аз все пак съм го гледал и в театъра, на живота и на артистичната кариера на Парцалев, днес изпитват огромно любопитство и нужда да научат повече за него. И да научат отвъд пикантерията, защото последните 30 години Парцалев ни се сервираше не по най-убедителния начин. Той ни се сервираше ефтино, сензационно, незадълбочено, а всъщност историята на неговия кратък живот, той си отива на 64 години, независимо, че от 30 и няколко е играл все пенсионери, особено в Сиромашко лято, двамата с Таня Лолова. Но този живот показва в какво сме живеели, през какво сме минали. И когато ти в началото на разговора попита как би се чувствал днес, аз имам отговор. Той не би се адаптирал в тази първенющина, в тази този, дали, от една страна са едни ефтини олигарси, селендури, от друга страна са едни интелигентни хора, които са навряни в домовете си, притеснени от тази простащина, която някак си ни е зомбирала и продължава така някакси ескалиращо да ни зомбира в живота, в който живеем, хората, които са около нас. И там някъде има един човек, който е като рицаря на смеха, така съм му заглавил и филма, така, който използвам случая в четвъртък, в 18 часа и 30 минути, Вход свободен, в Сатиричния театър ще представим и Латинка Петрова, книгата и филма за Георги Парцалев. Но този рицар на честа, защото има много талантливи хора, но много малко преживяват живота си достойно. Сега към тези толкова благородни и благодетелни думи, които и двамата споделяте в нашото студио, хайде да добавим и истинските думи на Парцалев. Сега благодарение на Златния фонд на нашата телевизия. Само една минутка, разбира се, достатъчна, за да още веднъж да си спомним за Парцалев. Мисля, че импровизацията е
необходима, само когато трябва да се спасява някакво положение на сцената или лична грешка, или грешка на партньора. И то реакцията трябва да бъде много бърза, много остра, много точна. Аз често пъти съм си мислил, така, кое е в мене комичното и докъде стига трагичното. И винаги съм се стремял, когато предизвикам смях, да има и още нещо. Как винаги ме е привличал един герой, който олицетворява полета на човешкия дух. Един очарователен безумец е той, но твърде умен за своето време. Един мечтател за велики дела, не е смешник. Да. Обаче, но не живее и сам за себе си, а за хората. Не забравяй, Санчо, възрази Дон Кихот, че има два вида красота – духовна и телесна. Безумеца Дон Кихот, любимия герой. Не можа да изиграе, не му се даде шанс да изиграе този Дон Кихот, за който той мечтаеше. Игра някакъв ерзац на Дон Видяхме Кихот. Видяхме и библиотеката в дома му, тези кадри от Златния фонд на нашата телевизия от 75-та година, библиотеката, за която ти ни разказа. Но виж каква хубава реплика направи. Да не си смешник. Обаянието на това, да си толкова обичан, да си толкова харесан. Да размиваш хората. Обожанието да ги размиваш. Да не си смешник. Не, не, никога не е бил жалък смешник. Никога не е бил ефтин смешник. Те нещата му се раждаха просто. Последно в правителствената болница, като отивах, той си държеше пръстенчетата в ръчичка, защото му бяха ослабнали пръхчетата и века: Лоди, домен, патриарх Максим, абе Божи човек, а и той жлъчка. Той като е Божи човек, тя намираше във всяко нещо унази малка смешчица, която да ми донесе радост на мене, да не съм тъжна, че съм на посещение при него. Това беше. Аз ти благодаря всъщност, че ти, без да го познаваш, си се взел с този огромен труд и най-после истината за истинския Парцалев ще бъде на пазара и хората ще го жадно ще го четат, защото три поколения са тези, които са живяли с спомена за Парцалев. Три поколения. Знаете ли, към края на нашия разговор ще кажа нещо, което е мое лично субективно впечатление, гледайки отново всичките му филми, това, което разполага и националната телевизия с най-богатия фонд. Парцалев е бил лаконичен, той е дал много малко интервюта, а на сцената е притежавал завидното чувство за мярка. Да. Това е нещо, което е изключителна рядкост, както в нашия публичен живот, така и в нашия театрално-сценичен филмов живот днес. Мярката е нещо, което отличава големите от средностатистическите, нека така да го кажа. Да. Още няколко минути имаме до края на този разговор. Има ли универсален ключ, когато изследва, когато написа тази книга за Парцалев, не просто към една успешна кариера, малко е да се каже успешна кариера, една съдбовна кариера, един голям живот. Какъв е универсалният ключ? Таланта ли е? Упоритостта в работата ли е? Деликатността на душата ли, която не се вписва във всяко време? Какво е то? Посочен. Посочен. Тоест да бъдеш Парцалев. Веднъж да си Парцалев. Посочен си, свише. Да бъдеш така. Да изгориш за народа. Да си навсякъде в своята си самота и да бъдеш обичан. Феномена на това обожание, което е неповторимо. Да, но виж, това не се учи. Ето, че няма академия за такива той странни... Той не е завършил. Знаем, че той е учил за лекар. Да, и не е завършил. И казва, от кръвта ми беше страх. От кръв, че видях кръв. Той просто е богопомазан да носи радост. Оттам нататъка нищо не го интересуваше в този живот. Мъченически. Тъжен клоун. Но пък за това обичан от всички хора. Аз не съм видяла някой да каже, този пък. Никога. И още никога. Нещо, което носи паметта за него, което излиза в книгата от свидетелствата. Да. Етичността. Да останеш етичен към професията си, към другите, по начина по който се съотнася с тях, те обрича на памет. Аз наистина не чух лоша дума за него след толкова години, а за всеки един от нас
е допустимо и винаги по много. Този човек е запазил тази памет и е обречен на вечност в съзнанието на неговата публика, защото той е бил много етичен човек. Да, аз мисля, че и коренът му е такъв. Той за баща, семейството, семейството е такова. Той каза, никога не се унижавай, Лоти. Никога не се унижавай да молиш някого от театъра. Ела при мен и каже, Жорж, имам проблем. Така, той ни бранеше. Младите колеги, той ни бранеше някакси. Викам, честито, няма да ви пенсионира. Той каза, Лоти, това е грехота. Вие остаряхте, млади. Кога ще играете вие? Ето пак за тази етика, за която говориш. Значи, роден, то в ДНК-то му е явно това джентълменство. Никога, с никого не се скара в театъра. Шапка, поздравяваше. От входа, чистачките всички поздравяваше. Така бамбашка човек, който се открояваше. Няма как, не е само таланта. Той просто го носи. Той е направен така. Той е моделиран така. Да. Явно, че свише много. Добре, спомени от първо лице за общуването с Парцалев, за това колко, може би, от една страна, нали, ведро, леко, а от друга с интелигентността, с така... Носи... Тъгата дори, която е имал, и с интелигентността, да, на общуване. Да, основно тъжен човек. И един само да има, очички да има отсреща, той вече се отваряше за живот. Това му беше живота навън, затова никога не купи апартаменти, вили, могили, коли, никога нищо. Ей така, щедър, вадеше, плащаше да има хора и след това се закътваше, слагаше си червеният шал и отивахме в барчето на Новотела да пием едно виски. Какво пиехте? Уиски, след това мия на червено вино, но едно уиски с 6 чаши вода. И то се разрежда, и се пие, и се говори, вади списъци, чавки, слага на присъствие, на отсъствие. Да, като детенци се занимаваше. Подреден човек. И 5 часа сутринта аз го прибирах вкъщи да спи. 5 часа сутринта били сме на концерт, играли сме, смяли сме, се вечерили сме до 5 часа. Но седа мирничко, пие една кола и му се радвам, защото на него това му беше завършека на деня. Сутринта в 5 часа. И пак така до столето ставаше. Никой не съм го виждала да е пил премного, че да е неприятен. До столето ставаше шапчицата, ставаше лека нощта е, лека нощта е. И се отегля. До столето се движеше и в театъра, и на улицата. Затова казвам, обедня нашият Бродвей от към такива птици, такива чешити. Просто опустяхме. Сега бързаме шушнаците, бързо да вземем от тук някъде нещо, да спечелим някой лев и това е. Да го помним. Да го помним. Благодаря ви. Прекрасно беше. Хамлет от град Левски, страхотно издание на Книгомания. Автора Георги Тошев, Тинка, човека до Парцалев в последните години. Ето така изглежда тази книга. Благодаря ви, че така бяхте част от този разговор. И на вас също. Време за новини. Часът е 10. Започва емисия По света и у нас, но ние продължаваме. В студиото влиза.